Добро утро! Епизод номер 192 от сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за днес е синхронизиране на екипа. Синхронизиране на екипа, идеята за тази тема се появи тия дни, когато в една от групите с менеджери, с които работим, работейки върху това, кои са основните фактори, които правят един екип добре работещ и така много отчетливо, се появи темата за синхронизирането. За синхронизирането от една страна между отделните членове на екипа, но може би в много по-голяма степен синхронизирането между менеджера и хората, с които работя. Сега, тук е нещо много важно, което аз забелязвам като тенденция е менеджерите да сравняват представянето на хората около себе си със своето собствено представяне, което е, може би си има и плюсови и минуси, но виждам все повече минуси като че ли има и все повече плюсове, когато е осъзнато. Тоест, ако човек осъзнато иска повече от хората си, просто защото иска повече от себе си, това може би дърпа екипа напред, но мисля, че не е най-дългосрочната стратегия. Но какво всъщност има тук за обследване? Тогава, когато сравнявате собственото си представяне с представянето на отделните хора в екипа. Първото нещо е, че това не е особено здравословно от гледна точка на това, че вие имате различни задачи първо, имате различни роли, различни отговорности. И има смисъл да създадете среда и да гледате на хората около вас, не сравнявайки ги с вашето представяне, дори не сравнявайки ги с вашата мотивация за представяне, а сравнявайки ги и създавайки среда, хората сами да се погледнат и да се състезават със себе си. Сега, тук това може да звучи малко абстрактно, но то е много логично и смислено, защото освен че няма да постигате резултатите, които искате тогава, когато има голяма делта между вашето представяне или вашата мотивация, тази на хората, но и самите те могат дори буквално да стигнат и до депресия, ако виждат само това какво не работи, защо не могат да работят с вашето темпо и така нататък. В групата, с която работихме наскоро, един от менеджерите именно сподели това, което на мен ми направи голямо впечатление, че той винаги вижда с няколко хода напред, което е съвсем естествено и като чили на едно ниво знае, че хората няма как да работят, нали, не могат да видят картините в главата му и естествено е да не могат да работят със същото темпо, с което той, обаче в същото време осъзнато това е ясно, но подсъзнателно има едно неизказано изискване всички да работят с една скорост. И съответно, когато тази скорост не е една и съща, има фрустрация от тези, които избързват, това воли или самостоятелно от други причини се генерира и фрустрация от тези, които изоставят и въобще е едно огнище от фрустрации тогава, когато темпото е много различно. Така че целта на този епизод е да ви фокусира и да се замислите именно върху това синхронизирането, подравняването на темпото, с което водите. И може би тук може да се получи една асинхронност, тъй като ако искате да имате пълна синхронизация, т.е. всички да са на едно ниво, това може би би означавало забързване на хората от екипа малко над оптималното им темпо и от друга страна забавяне на вашето спрямо средното. Т.е. може да се получи едно осредняване. Винаги, когато има едно осредняване, осредняването всъщност е почвата за посредствеността. Нали? Може да се получи посредственост. Тоест, тук аз няма да ви кажа какво точно означава синхронизиране за вашия екип, но по-скоро синхронизиране или интюнизиране на всеки един човек към собственото му темпо и в същото време подравняване на малко по-мета ниво, т.е. яснота и синхронизиране по-скоро на разбирането, а не толкова синхронизиране на темпото на работа, защото то
е почти невъзможно да се синхронизира. Хората имат различни персоналности, различни качества, различни отговорности и това се изисква екипа да работи тотално в една и съща скорост. Това може да е, ако правят едно и също нещо. Нали? И тогава окей, нали? Не, и пак ще бъде трудно. Но особено в екип, в който задачите са различни, ролите са и отговорностите са различни, да се иска, нали, всички да работят в едно и също темпо, въпреки че това е един от факторите за добре работещия екип, всъщност е леко безмислено. Но какво означава синхронизирането? Тоест, тук синхронизирането не означава толкова работа в един ритъм, нали, всеки с едно и също темпо, а по-скоро подравняване на разбирането, очакванията и в този смисъл синхронизиране и свързване в екипа. Сега, нещо друго много интересно, което се появи тия дни и ми хрумва да ви го споделя по отношение на екипността е, нали, от една страна основният фактор е синхронизирането. Тук идва, нали, в резюме синхронизирането на ниво цели, на ниво ритъм и така нататък и така нататък. И най-вече вашето осъзнаване като ръководител на екипа, че хората имат различно темпо. Това не означава нито те да повишават оборотите като вас, нито вие да ги смъквате, но да имате осъзнатост и всъщност да използвате всеки ден на тази писта, където неговите обороти работят най-добре. Но следващото нещо е обединяването на екипа. Как да стане така всички да са обединени при положение, че се мотивират от различни неща? Как така да стане? Еми, много лесно. Обичайно има два начина за обединяване на екипите. Най-силният, най-естественият, най-органичният начин за обединение на един екип е с обща цел. Въпросът е дали тази обща цел е разпозната като лична за себе си. Тоест, и тук идва правото на Джеф Безос, disagree and commit. Тоест, за постигането на определена цел не е необходимо да имате съгласието на всички, но е 100% необходимо да имате отдадеността на всеки един човек от екипа. Повтарям пак, защото това е много важно. Не е задължително да имате съгласието за постигането на целта, защото хората могат да си имат собствено мнение или, нали, противоречиви мнения за това, дали това е най-правилният ход, дали това е най-правилната цел. Това е окей. Нали, тук обаче задължително трябва да интегрирате, да изслушате всеки, да бъде чут, видян и пресметнато и неговото мнение да се вземе по внимание, но без да търсите 100% в консенсус, защото 100% в консенсус най-вероятно ще ви прати в каменна тайра, просто ще замръзнете на едно място. В ледниковата епоха ще ви изпрати. Тоест, не търсите като ръководител на екипа 100% съгласие от всички. Това, което търсите обаче, е 100% отдаденост в момента, в който се каже това е посоката, това са целите. 100% отдаденост. Ако човек няма силата от екипа ви да... На първо място вие всъщност. Ако вие нямате способност да не се съгласите с някой, но след като на екипно ниво се има съгласие и след това нямате способност да се отдадете за постигането на тази цел, ами тогава всъщност нещо трябва да поработите върху себе си. И аналогично с хората от екипа. И грешката, която се получава често, е всъщност, че тези две неща се изравняват. Не съгласието е равно на неотдаденост към постигане на целите. Не. Това, че определен човек не е съгласен с постигането на целта, не означава, че той трябва да саботира. И ако това нещо се съществува, отговорността е при вас това нещо да го адресирате и да кажете: аз не искам да си съгласен, не искам да си отдаден. Можеш ли да си отдаден? Ако не можеш да си отдаден, тогава това е тотално различен разговор, който, нали, може да води и към някоя посока от стаята, която е с дръжка. Така че това е по отношение на синхронизирането. И първото нещо, което обединява, е обща цел. Второто нещо е общия враг. И общия враг обаче, както ми подсказа и моя колега, общия враг всъщност може да бъде провала на екипа. И не само провала на екипа, а личния провал на всеки един човек. Тоест, представете си каква енергия и какъв устрем би имал екипа ви, ако общия враг на вашия екип е това някой от екипа да се провали. Или по друг начин казано, успеха е всеки да бъде успешен. Замислете се по какъв начин може да използвате всичко, което ви споделя в този епизод. И всъщност направете нещо. Направете някаква промяна. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.